Здравейте на всички! Здравейте! Това е моята приятелка от училище. Сега ще играем баба Гръг. Стой, че моята майка само ходи навсякъде, бе. Хома! Кари! Уе, виж каква е грозно. Тук... Айде, ставаме, бе. Так, моля си, като ще го натисна. Вие. Айде, ставаме. Най-накрая, бе. Дайлон, що е така намазано? Айде, ставаме от леглото. Ако си ми взела книгата. Чами, винаги ми взима книгата, ама понякога ми я дава. Защото няма драма кола. Айде, бе. Пътни картините. Да си научи урока от миналия път. Изкараме я кола, бе, бабо. Аз докато е така бях. Ох, че каква. Тък му излезнах и ти ме по шамара. Пу. Какъв шамар мина. Така се прекът. Айде, най-накрая. Станах от това легло. Що само ми слагаш в това легло? Каракъла. Тази иска само да ме слага в легло. Няма я. Да, бе, защото аз. Що ходя така, не знам, бе. Не, скри се сега. Тя няма да дойде, ама нищо. Аз ще й украдна тази бяла рокля. Сигурно има колекция от тях. Ти знае че някъде ще се появи братовчетката на Гранушка? Или Кого? май детето на Гранушка. Не, Да, когато, нали, види, нали, в една стаичка има, нали, това тедито, го взимаш и отиваш в една стая, където има, нали, слагаш тедито и се появява, нали, детето на баба Гранушка. не, внучето на баба. Да, бе. Тук се отговориме за някакви неща, бе. Айде, идваш ли, ма? Трябва да бутнеш карти. Ти ги бутна. Късно е. Свършиш с нас. Чак, никога не идва в моята стая. Когато чуе звънечето, веднага идва. Вика, бе, та грозница къде ема? Не може да дойде за една минута. Просто отвори вратата и се сега така да гледаме, ще позволя. Айде, тя ще дойде сега, когато чуе една вратичка да отваря, веднага идва, бе. Нещо Айде, ма. да блести. Да, бе, ето той нещо там. Брат валето й? Не, бе, той е нещо като някакво... Тако... Стой, бе, тя не чуе една вратичка, бе. Не може да чуе една вратичка. Ето го блестящото нещо. Ама тя кога ще дойде, ма глуха ли е? Айде, бе, тук чакам 100 часа, не може да дойде след ден. Стой, тя в кухнята ли, бе? Айде, бабо, че каква си? Тя няма да дойде след час. Ето я най-накрая, бе! Не, отвори вратата и затвори, бе. Дано да дойде. Ма тя е слаба. Да, бе, тя не може да дойде, не може да отиде. Я следва. Тя проследи. Тя сигурно се целува сега с дядката. Сигурно сега Сега спинка сладък сън. Да, сигурно сега правиха секс и сега спинка. Да, знам. Кой му пука. Айде да отиваме ли там горе, където е крушката? Къде? Нали там горе. Не тази крушка. Не, седи където колата долу. Не, тя ще дойде. Айде да отидем горе. Да видим дали там е крушката. Защото тя сега е отдолу. Добре, ако. Стой малко, че ми е страх. И мене. Как реши, че е долу? Да, тя слезе. Сега тя ще разбере и ще стане. Ох, мислех си, че... Паднах. Бег, бабо, Имаш едно така, където каза: бабо, дръж ме! Бабо, защо не ме дръж? Абе, те реклами, добре, чао, защото тази реклама е много тъпа. Чао.